за корупция съвместно с КОНПИ. Молбата ми е чисто така професионална лична. Оставете ни да работим. Тече оглед. Просто ще отнеме време. Оставете ни спокойно да работим. Утре ще ви обясним абсолютно всичко. Ние виждаме, че е задържана Вижте, кметицата. много ви моля, пречите на работата. Оставете. Вие кой сте? Господин Славчев от Комисията за противодействие на корупцията. на Моля ви, оставете ни на спокойствие да работим. Искате да работиме, в същото време пречите. Виждаме кметицата. Няма да Не виждате коментираме. никой. Не виждате Моля никой. ви се. Мираше. Моля ви се. Мираше. Има информация, че е задържана с 70 000 евро. Така, няма да коментираме нищо. Моля ви, оставете ни да работиме. Затруднявате действията по разследването. После ще има проблем.